И какво са хора, ние сме BG Company, ние сме нови YouTube контент креатори и всичко тук го правим с цел забавление, ще снимаме на различни VR игри, най-много на Animal Company, Gorilla Tag може би ще видим. Така че да, днескашното видео ще ви покажем как да правите лесни пари в Animal Company за начинащи. И да, като цяло, нека да започваме. Ако ви харесате такива видеа, може да се абонирате за канала, да коментирате нещо, ако имате въпроси, да харесате видеото. И да, нека да започваме. Да, така. Сега. За да имате значи, много сега пари, Одисей ще ви каже за да имате много пари, трябва да имате някаква раница. Трябва да си купите ето такова топче, което телепортира. И един граплър, ако искате да стигнете по-бързо. Сега. Идвай. В този апдейт трябва специфично... Опа. Специфично трябва да идем на Haunted House, защото там се продават най-много пари и малко е страшно, но най-лесно се продават. Там, най-лесно се взимат пари там. Чакайте този деблак да не ме подгони. И сега, от тука, аз специфично идвам бият. Идваме тук, където горе-долу се намира Haunted House. Минаваме. И сега ще видим ето това място. Не се плашете, не трябва да търсите ключ. Лесна работа е. Идвате тука. Взимате топчето. Активирате го и го хвърляте вътре. Това ще ви телепортира вътре. И сега. Сега можем да влезнем навътре. Трябва да идем ето тук долу. Това се нарича сърце. Да, сърцето тук. И трябва да взимаме ето тези или ето тези кристали. Но малко е трудно тук, защото това място е много опасно. Без гравитация е. Взимате едното, минавате и търсите другото. Долу има още повече. Трябва да взимате по 10 000 на всяко пътешествие. На всяко пътуване взимате по 10 000 и е много бърз начин за правене на пари. Не трябва да се показвате отвънка, защото ще ви взима кръв. Да, това са всичките, които взимам. И слизам надолу, за да не умра. Сега. Ето тук има още такива кристали. Нали, минавате си както трябва. Не мисля, че има повече кристали тук. Дай да слизам. И сега аз слизам. Ще влезете в тази черна дупка. Тук има нищо и като излезнете трябва да минете от тука на тука. Шансът ми падна. Дали ще падне? Не знам. Ако сте с двама, още по-лесно става. Телепортирала, брат! Теба! Мамицата му те е пакатна. Не дей цовала. И сега качваме се и се хвърляме нагоре и това трябва да ни телепортира към спаун. Тези раници, които взехме сега, взимате ги и изсипвате всичко, което е от тях.
Добре, аз не взех толкова много кристали, но пак ще идем. Активирате това. И... Абе, това що ми взима демидж, бе? Защото взима демидж. И 3000 само, почти нищо. Ама защо не ме телепортира? Трябва да цъкнеш другото копче. Кое? Над копчето, което пуска. И ето, така сега имаме 100 000, едни приятели ни научиха как да дубликираме, но това се прави без интернет. Ще направим още едно видео как да дубликирате тези раници, за да може да взимате още повече пари. Даже сега ще ви кажа. Което трябва да направите е, фащате раницата, излизате. Абе, брат, как? Какво не става? Изключвате си Wi-Fi-а, излизате от играта, влизате в играта без Wi-Fi и влизате в същия код и раницата ви трябва да е останала вътре. Обаче трябва да я пуснете преди да излезнете без Wi-Fi. Поне така разбрах. Не можеш да го използваш, защото нямаш достатъчно кръв. Глупак. Да. И ето така се правят пари в Animal Company. Има още един начин, който ще ви покажем в следващото ни клипче, което ще е продължение на това клипче, което използваме за долната част, ето там, в каналите. Да, общо взето. И така е, да. Това е много лесен начин. Ние така направихме около 100 000, ето Одисей може да ви покаже. 100 000 имаме. Може да си купим каквото си искаме, обаче нямаме research point, за да вземем оттам другите неща. Ако звуча гадно, болен съм и не звуча толкова добре. И това беше от днескашното видео. Като цяло аз си мога да ви кажа, че е много лесно, буквално за по-малко от 20 минути направихме 105к, така. Да. И като цяло да. Ако искате още такива видеа, може да се абонирате за канала, да ни пишете в коментарите. Ето сега, той може да ви каже. Да, да пишете в коментарите за още идеи, които можем да правим в следващите видеа и на игри, които искате да играем. И така,